Какво става, хора? Днес какво ще цъкаме Gangster Vegas. Има евент, както виждате. Се опитаме да цъкаме някакъв евент. Аз съм на първо от 60 бате. Май. Фу! Това колко струва? 1 милион, я бери бе! Няма това да си го купувам. И аз сега ще видим каква е там, какъв е този евент. Аре, зареждай. Политикал. Не знам какво е това, нямам си на представа. Какво трябва да правя? Трябва да тепам хора. Ей, какъв си ти бе? Ще ли трябва да ги трепам? Май да. Абе, какво ще кажа да мрете, а? Те много ме нерват. Особено... Я? Те май отгоре идват. Ей, къде си бе? Ей, ако дойда... не знам какво ще направя. Аз съм много добър. Не, нямам патрони! Почвам ги свам малкото. Аз трябва да държа само едно копче, хора. Я помпата вада. Ела ми тука, бе. Айде, изправи се, де. Така, чакайте да си купим аптечка. 5000. Аре, бе, тъпо нещо. Купих ли си? Добре, взех си аптечка. Не! Сори за камерата! Ей! Я да не ви почвам. Ей! Ти ли бе? И двамата ли бе? На мене ли бе? Ей! Еми, ми, как няма ес? Ей, ти там горе внимавай. Че ако дойда ще отвърта един. Айде, покажи се, де, нали си много смел? Джизъс, а? Ще викаш на някой друг това. Къде си, бе? Къде сте, бе, мои приятели, бе? Ела ми ти, бе! Ей, мишки! Аз съм кварталната батка, внимайте! Внимайте, бе! Ей! Харсвартен вуртен! Ела ми тука, бе! Опа, тичай! Аре, бе! Сега ги почвам с гранати, ще си купа гранати. Всичко ще си купа. И ще видят телата. Шоп. Между другото забравих да ви кажа, че вече съм бронзов вип. Къде мога да ви... тази граната... тия гранати колко струва? 2 диаманта, я бе. Нямам си... аз имам 106 и аз ще си взема 2-3 гранатки. Колко си взех гранатки? Айде, бе! Елате ми, бе, имам гранати вече, не мога да ми направите нищо. Айде, бе! Ела ви, мишко! Ейде! Айде, ела ми, бе! Абе, мятам граната. Не при мене, бе!
Опа, добре. Ей! Това ще си купа снайпер, аз ви казвам. Не, снайпер няма си купувам. Аз не мога да боравя с снайпери. Някакво оръжие си купа. То чук. То чук вече може да си го купа, защото съм бронзов вип. Това е кирка, не, дай им някакво оръжие. Това колко струва? Да, я бе. Някаква помпа. Аз тая я имам. Сега съм стая. Това колко струва? Я бери, базуките при тия ще хода. Това е много яко. Това колко струва? Да. То е зарад тебе, бате. Горелка, няма да си купувам. Това няма да си купувам. Не, аз нямам толкова диаманти. Това не знам какво е. Минигънче! Това искам да си го купа. Минигънчето, това е тъпо другото. Ще купа патрони за това. Ги почвам тя с това. Не с помпата, бе. Ело те ми, бе.